С тази италианска песен продължава следобедния блок на Дарик. В следващите минути ще си говорим за второто издание на Международния конгрес за етажната собственост, възможности за социално и предприемаческо развитие, което ще се проведе в края на този месец, 29 октомври. Сега в студиото е главният организатор на събитието Марио Понте. Добър ден. Чао, бенвенуто. Добър ден. Гостът ми е в слънчева Италия. За това с превода ще ни помага Траян Митев, директор маркетинг на Асоциацията на менеджерите на етажната собственост. Здравейте. Най-напред разкажете с какво се занимавате в България, господин Понте. Да, извинете, аз не говоря български. Sono imprenditore italiano. Аз съм предприемач Lavoro от in Италия, da oltre 10 anni. който 10 години е в България и се занимава с бизнес в България. Ho iniziato a lavorare nel commercio Първо се занимавах с търговия e poi all'inizio del 2011 и после към 2011 ho година capito che ci potevano essere degli sviluppi e che ci poteva essere interesse nel settore immobiliare e dell'amministrazione видях, че condominiale. има възможности за развитие в сектора на управление на етажната собственост и E на този avendolo fatto недвижимите имоти. per oltre 20 anni in Italia, ho pensato di esportare qui un po' della mia conoscenza. Тъй като съм бил домоправител в Италия повече от 20 години, реших тук да предам това, което съм научил там. E allora ho pensato di fondare queste due associazioni И за това така реших да основа тези две сдружения, per dare motore a questa idea. за да конкретизирам тази идея. Вие сте председател на Националната асоциация на менеджерите на етажната собственост. Sì, Разкажете малко повече за дейността на организацията. sì, Names si occupa prevalentemente di gestire e creare, formare i nuovi amministratori condominiali. Тази асоциация най-вече се занимава с това да формира, да обучава нови професионални домоуправители. E difatti abbiamo, insieme alla più grande associazione di categoria italiana, stiamo lanciando un progetto И Erasmus именно che с interessa la Bulgaria. най-голямата асоциация от Италия, НАЧИ, организираме проект по Еразъм, с който да въвлечем и Унгария, тристранен проект, Италия, България и Унгария, и да започнем такова обучение сериозно. Creare in modo professionale europeo, secondo le direttive europee, questi nuovi За да направим amministratori. по разпоредбите, по европейските разпоредби, да изградим такива професионални Nuovi non домоуправители. intendo che devono essere nuovi, sono quelli che già fanno l'amministratore condominiale, ma Аз нямам предвид като нови домоуправители да са нови, т.е. те може и да са вече такива, които вършат тази дейност, но ако искат да станат професионални, да го направят по сериозен начин. Етажната собственост касае една голяма част от населението в една жилищна сграда. Поради пропуски в законодателството, слаб контрол от страна на институциите, безотговорност на домоуправители или живущи, често се стига до инциденти. Но професионално управление не означава ли и по-скъпа месечна вноска на живущите? Allora, intanto una gestione professionale non significa assolutamente un aumento dei costi. Не, професионалното управление на тази собственост не означава на всяка цена увеличаване на цените. Siccome che un'amministrazione professionale si occupa esclusivamente, si dovrebbe occupare esclusivamente della parte amministrativa, contabile. Тъй като управлението по-скоро се занимава с административната, с счетоводителската част на етажната собственост. Gestendo al meglio gli appalti e i servizi che si svolgono nel condominio e senza conflitti di interesse, questo porta ad un risparmio. Като се избегнат конфликти на интереси, като се предлагат повече възлагания на дейностите в една етажна собственост, примерно фирмите за почистване и така нататък, се избягват тези конфликти на интереси и се спестява на живущите. Anche perché all'interno dell'associazione viene creato un network di imprese e professionisti al servizio del condominio. Също защото и към асоциацията се развива бизнес мрежа, която се съставлява от фирми, които предлагат услуги на преференциални цени за Questo членовете. porta a un aumento della professionalità e una diminuzione dei costi. И това води до увеличаване на професионализма и до намаляване на цените. Можем ли с няколко думи да обясним каква точно е функцията на професионалния домоуправител? Possiamo dire in breve che è la funzione dell'amministratore professionale?
La funzione di amministratore professionale è come in una grande azienda Функцията му е като в голяма фирма, quello che svolge l'amministratore dell'azienda, quindi gestire, управителя на фирма, governare т.е. i управлява flussi, le spese приходите и разходите в nel фирмата, migliore dei modi, garantendo la massima qualità con il minor като в spesa. гледам най-добрия случай да гарантира максималната ефикасност с най-малки разход. Quindi l'amministratore condominiale, come hai visto dalla comunità europea, non è un'impresa che fa anche l'amministratore condominiale, è un amministratore che gestisce le imprese non sue. Тоест професионалните домоправители в Европа са имат такива фирми, които не че управляват етажни собствености, но вършат и друга дейност, а че самият домоправител така се обръща към фирми, с които работи, се партнира, за да даде такава услуга на живущите. Но не, че те трябва, самите домоправители имат фирми, примерно за почистване такива неща, които да ги предлагат. Questo si chiama antitrust o evitare il conflitto di Това в interesse. Европа се казва антитраст и трябва да се избегне. Конфликт на интереси. Конфликт на интереси. Да. В Европа тази практика е развита, предполагам. Sì, certo. Да, разбира се. Как обаче гледате на България по отношение на това? E qui in Bulgaria ancora un bambino in fascia. Тук още сме деца в пелени. Ами дано един ден станем по-големи. Speriamo che cresciamo un giorno. Ma io sono convinto che intanto la Bulgaria è composta prevalentemente da gente giovane. Аз мисля, че България има още все пак млад потенциал, 50% потенциал от млади хора, 50% са жени. E quindi vuol dire che è un motore molto potente. Se si mette in moto diventa un motore И означава, че е мотор много така, с голям потенциал, ако се задвижи. Il compito delle associazioni è quello di creare cultura, trasferire cultura dove ancora non c'è, farla crescere. Асоциацията, основната функция е тази да прехвърли култура, да създаде култура, да насъди култура там, където още няма. È quello di far crescere questa cultura qua, anche attraverso le istituzioni, specialmente, e anche attraverso le scuole, perché И нашата функция е тази да развиваме тази култура чрез институциите, най-вече и чрез школата, чрез училищата. Вие сте и председател на Асоциацията на частните собственици на недвижими имоти. Разкажете повече и за нея. Allora, UPI, se posso fare una piccola cronistoria, Ако мога да резюмирам накратко. UPI nasce in Italia УПИ е родена nel в Италия 1978 през 1978 e nasce su spinta di alcuni piccoli proprietari immobiliari и по инициатива на някои дребни che собственици на avevano недвижими имоти. problemi perché non riuscivano a gestire la loro proprietà.